Здравейте, приятели, и добре дошли в нашето видео. Днес ще ви разкажем за новите онлайн казина в България и конкретно за казино Vulcan Vegas. Ако сте любители на хазартните игри и искате да разберете как да увеличите шансовете си за печалба, сте на правилното място. В това видео ще споделим с вас някои стратегии и съвети за игра в онлайн казина, които могат да ви помогнат да постигнете успех. Останете с нас и не забравяйте, че подолу в описанието ще намерите линк към казиното, където можете да пробвате късмета си. Нови онлайн казина България. Какво ги прави уникални? Това е темата на днешното видео. И така, какво прави Vulcan Vegas уникално и защо толкова много хора го избират? Първото нещо, което трябва да знаете, че това казино предлага огромен избор от игри, от класически слот игри до модерни игри с прогресивни джакпоти. Няма значение дали сте нови в света на онлайн хазарта или вече имате опит, тук всеки ще намери нещо интересно. Една от най-важните стратегии, които можете да приложите в онлайн казино, е да изберете игра, която ви е позната и в която имате опит. Това ще ви даде увереност и ще ви позволи да разберете по-добре как функционира играта. Ако сте нови в онлайн казиното, започнете с играта на демо-версии, които ще ви позволят да се запознаете с правилата, без да рискувате собствените си пари. В Vulcan Vegas имате възможността да играете безплатно и да се научите на всичко необходимо, преди да преминете към реални залози. Но какво ще стане, ако решите да залагате реални пари? Тогава е време да преминете към една от основните стратегии, която е добре да използвате – управление на банката. Това означава, че трябва да знаете колко пари искате да похарчите и да не надвишавате този лимит. Успешните играчи в онлайн казина винаги са тези, които знаят как да контролират разходите си и никога не се втурват в опасни залози. Не забравяйте, че една от най-добрите стратегии за печалба в онлайн казиното е да се възползвате от бонусите и промоциите, които предлага казиното. Vulcan Vegas предлага различни бонуси за нови играчи, както и редовни промоции, които могат да увеличат вашите печалби. Важно е да следите за тези предложения и да ги използвате умно, за да увеличите шансовете си за успех. Когато става въпрос за игри, на които можете да спечелите в онлайн казино, важно е да имате предвид и коефициентите на различните игри. Някои игри като Blackjack и покер имат по-високи коефициенти за печалба, отколкото други слот игри. Затова, ако искате да увеличите шансовете си за успех, може да се насочите към тези игри, които имат по-добри математически шансове. Трябва да помните и една важна истина. В онлайн казината не всичко зависи от късмета. Има стратегии и тактики, които могат да ви помогнат да вземате по-добри решения и да увеличите своите печалби. Винаги бъдете внимателни и не залагайте повече, отколкото можете да си позволите да загубите. Затова е важно да играете отговорно и да се наслаждавате на процеса. Ако искате да опитате всичко това сами, не забравяйте да се регистрирате в Vulcan Vegas, където можете да започнете своето пътуване към печалбата. Вярвайте в себе си, използвайте тези стратегии и не се страхувайте да рискувате, но винаги с мярка. Благодаря ви, че останахте с нас в това видео. Надявам се информацията да е била полезна и да сте се насладили на съветите за игра в онлайн казино. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, за да получавате още полезни съвети и стратегии. До нови срещи и късмет в играта!